Така, уважаеми зрители, каква седмица само? Седмица на енергийни страсти и високоволтови закани. Седмица, в която си припомнихме, че чехите не са само уния приятни хора, които са написали книгата за храбрия войник Швейк и са ни научили да правиме бира. Седмица, в която си припомнихме, че преди известно време братята славяни ни биха безжалостно с 6-0 по време на квалификации за Европейското първенство по футбол. Да, така е. Да бяха само футболът, бирата и кнедлите. Да го преглътнеш някак. А то се намесиха и токът, и монополите, и ЕРП-тата, а накрая стигнахме чак до Шенген. Премиерът на Чехия Петър Ренечас даде скандално интервю, в което съвсем директно размаха пръст и ни смъмри за отношението ни към чешкото електроразпределително дружество ЧЕЗ Електро. Чехия засилва политическия си натиск и то на най-високо ниво, след като стана ясна позицията на главния прокурор Сотир Цацаров, че лицензът на ЧЕЗ може да бъде отнет. Така, например, страната ни се застъпи силно за членството на България в шенгенската система. Опасявам се, че ще бъдем принудени да обмислим възможна промяна в нашето становище. И какво излезе сега? Какво? Хем токът ни е скъп, хем сметките ни странни неща. А накрая и бойкот на влизането ни в Шенген ще има, ако не си траем, разбира се. Да, знаех си аз, че още откакто бай Гани отиде на гости у Иречек, нещата между нас и чехите започнаха да се влошават. Аз пък не го вярвам. Просто чешкият премиер още не може да прежали факта, че преди повече от век отмъкнахме един от най-талантливите чешки художници. Кой? Иван Мърквичка, и го направихме българин. Впрочем, господин Нечъс може да говори каквото си поиска. Ние и сега рядко посещаваме страните от Шенгенското споразумение. Така е. А ги посещаваме рядко, защото след като си платим задълженията към чешкото ЕРП ЧЕЗ Електро, не ни оставят много пари, за да си позволим някое пътешествие до чешки Будайовице или до Карлови Вари, примерно. Да, за мен позицията на чешкият министър-председател е класически удар под кръста. Опитният политик избра момент, в който имаме служебен премиер на всичкото отгоре дипломат от кариерата. Така. Което гарантира и дипломатичен отговор от наша страна. Ако аз бях български премиер, нали, не дай си Боже, бих предприел радикални мерки. Плащите ни с бойкот за Шенген? Добре, ние пък ще ви сложим за шеф на ЧЕЗ от българска страна, Александър Томов. А всички знаем, че откъдето е минал господин Томов е било за последно. За справка вижте историята на завод Кремиковци. Да. Ако това не смекчи чешката позиция, предлагам по-радикални мерки. Волен Сидеров, енергиен омбудсман. Боян Расате, шеф на ДКЕВР. И Павката Чернев, посланник в Чехия. Вау, наистина радикално. Може да е още по-страшно обаче. Да им пратим Краси Аврамов, известен още като човека глас, за серия от концерти по линия на културния обмен. А Веско Маринов да напише химн за чешката енергетика. Да, намирам последните мерки за особено жестоки, моля ти се. Но нека управляващите в родината ни, родородната ни Хачех, не в нашата родина, разбира се, да имат едно на ум. Аз имам винаги едно на ум, когато става въпрос за това. Ние имаме да кажем само още няколко думи към премиера Петър Нечъс. Какво? Господин премиер, ние много харесваме чешките наденички. Харесваме и чешката бира. Това е твоя работа. Харесваме и чешката култура. Обичаме историята за храбрия войник Швейк. Вие може да не ни харесате, особено когато не годуваме срещу високите си сметки за ток. Но чехкините ни харесват. И в това сме готови да се закълнем. Години наред прекрасните дами от вашата страна се радваха на българското гостоприемство по време на летните си почивки на Черноморието. Особено от страна на българските гларуси. Затова сега не развалите всичко, а и не забравяйте. Скоро играем отново квалификация за Европейското първенство. Не ни карайте да съчетаем отмъщението за онова срамно 6-0 от 2001 с едно шенгенско и едно електроразпределително такова. Добре, колега, предлагам да спреме с чехите и да погледнем с тревога към друга част от бившата Австро-Унгарска империя. Съгласен съм. Аз едно не мога да разбера. Какво? Уж говорим за енергетика, а все едно коментираме Първата световна война. Не мислиш ли? Да, мисля така. Да, все едно обаче Кралство Бохемия и Австрия се готвят да ни нападнат на различни фронтове. Представи си, бум-бум-бум. Не, фронтът е един, а фронтовата линия е очертана от родните електропроводи. Но да продължим с фактите. Сякаш ти беше малко това, че Чехия директно ни заплаши заради ЧЕЗ. Почти по същото време австрийците от EVN заявиха, че ако много знаем, ще ни съдят. Ще ни съдят! Наложи се чак министър Асен Василев да се намесва, за да се опита да потуши скандала. Ето. Проведохме разговори с EVN, ще продължим разговорите следващите няколко месеца и силно се надявам, че няма да се стигне до съд. Аз едно не мога да разбера, колега. Последните няколко месеца токът скочи ли до небето
скочи. Затрудниха ли се хората да го плащат? Затрудниха се. Излязоха ли заради сметките си за протест? Излязоха. Какъв съд? Да, аз пък се чуда друго. Дали има страна, в която ако не си платиш тока, те изключват буквално на следващия ден? Съмнявам се. В страната на Моцарт потребителите едва ли са третирани като крепостни селени на монополите, както е у нас. Да пожелаем успех на служебният министър в борбата му с EVN и да не им се церемони много. Така както те не се церемонят, когато трябва да ни обложат с 123 лева такса пренос. За толкова пари и аз ще пренесат своя ток на гръб, разбираш ли ме? А сега да продължим с една великолепна вест. Да. Най-после нещо истински позитивно за родният гражданин. Топлофикация, дами и господа. Намалява сметките за парно. Най-накрая натискът на улицата доведе до истинска победа. Парното пада от 1 април. Да не се шегуваш нещо, само. Виж сега. Парното може да поевтине от началото на април. Това става ясно от доклад на ДКЕВР. Цените могат да паднат между 3,80 и 6,5% за различните градове. Да, едно нещо не може да се отрече на тази новина. Това е истината. И самата истина. Няма как цената на парното да не падне, при положение, че през април месец обичайната температура е около 18-19 градуса по Целзий. Да, което пък от своя страна означава, че през април ние не ползваме никакво парно. Тук обаче започвам да си мисля, че новината не е чак толкова позитивна, колега. Ами ако това намаление означава, че от началото на април ще плащаме с 3,8% по-малко от месец януари? Тоест, ползваш парно, плащаш 300 лева. Не ползваш, плащаш 270. Не ми звучи никак добре. И на мен също. Единственото, на което се оповавам, е, че на датата по ефтиняването, е на 1 април. Дано нашите приятели от Топлофикация да са искали да се пошегуват, за да ни разведрят в тия бунтовни времена. Шегичка! Те си шегаджи и по принцип. Всеки месец получавам по една шега в почтенската си кутия. Така че вече не ми е смешно. И на мен. Така че да приключим с светското и да се гмурнем в сферата на духовното. Една новина тази седмица ме зарадва повече от Вако Агне на Гергьовден. А именно, зачитам. Българската православна църква е номинирана за Нобелова награда за мир 2013. Това пише в официалният сайт на Светият Синод. Поводът за тази номинация е участието на наши духовници в спасяването на българските евреи преди 70 години. За пръв път България има реален шанс да спечели тази престижна награда. Стискаме палци! Да, но за да затвърдиме позициите на България пред Нобеловата институция, предлагам да направим и ние няколко номинации. Съгласен съм. Давай. Аз от своя страна искам да предложа за Нобелова награда за мир служебният премиер Марин Райков, защото омиротвори политиците у нас. Какво ще кажеш? Политическа оценка на правителството на господин Борисов ние няма да даваме, но искам да ви успокоя. Ние няма да даваме политическа оценка и на вашето правителство. Тези мъдри слова служебният премиер сложи край на войната между политиците. Поне до изборите, нали? Аз на своя ред номинирам Станишев за Нобелова награда в категория литература. След като разгледах книгата "Защото сме социалисти" в официалният сайт на БСП, смятам, че тя има голям принос в световната литература, особено тази глава от нея. Така. Вижте. И баба ти е с нас. Аз за моята баба не съм сигурен, но като отвори дума да ти кажа, аз бях по-запленен от една друга глава в книгата на господин Станишев. Ние, извънземните и националното съгласие. Нещо да кажеш? Кой сега е по-напред от нас? БСП много ясно. БСП. Като заговорихме за извънземни, предлагам да номинираме в същата категория лидера на РЗС Яне Янев. Заради неговите научно-фантастични доклади, с които обича да се перчи. Яне може да го номинираме и за категория метафизика, заради последното му уникално, сензационно и невероятно откритие. Категорично над Кирил Йорданов е имало не чадъри, ами цели шезлонги от тройната коалиция. Имало е и огромни стоманобетонни конструкции, в които той е живял под добра охрана от институциите да не го пипат. Браво!
Добре, че най-накрая и той, шефът на комисията за борба с корупцията във властта, разбра, че цели 4 мандата Киро Варненски се е развявал коня както си иска. Само не мога да си представя как господин Йорданов се е крил под шезлонгите. Затова го номинираме. Истински фактир. Но да пристъпим към следващата Нобелова номинация, а тя е за икономика. Разбира се, там заслужено попада майката на бившия икономически министър Симеон Дянков. Според това заглавие, зачитам, Да. Дянков е 99-ти сред 1058 топ икономисти в света. Той, министър Дянков, може да е на 99-то място по споменаване в света относно икономиката, но на първо място по споменаване въобще е майка му. Затова наградата заслужава именно тя. Както Яне каза, категорично. Категорично. Следващата ни категория е физика и в нея попада бившият премиер Бойко Борисов. Колега, физика, как така? Разбира се, кой друг политик има неговата физика? Аха. Дори терминаторът изглежда като фиданка до господин Борисов. Не стае смешен, Косио. И за финал, смятаме, че е редно да номинираме нацията, целокупният български народ. И то в раздел медицина. Защото цяло чудо е как още сме живи след всичките 45 години комунизъм и още 23 години преход. Истинско медицинско чудо! О! А сега, в края на обзора да съобщиме и добрата новина. Да, тази седмица немски учени направиха сензационно откритие. Песимистите живеят по-дълго. Мисля, че освен, че живеят по-дълго, живеят и по-приятно, защото винаги им се случва нещо по-добро от това, което очакват. Да, а пък от своя страна оптимистите остават винаги разочаровани. Колега, дали тук-що не разбихме теорията на позитивното мислене? Не ние, а немските учени. Те твърдят и нещо много важно за нас, бедните българи, цитирам: с увеличение на доходите нараства и оптимизмът, а заедно с него и шансът за ранна смърт. Излиза, че бедните песимисти живеят повече от богатите оптимисти. Идеално за нас. Да. Аз тогава в такъв случай искам сърдечно да благодаря на моите продуценти и на моето правителство, че с ниската ми заплата се грижат за моето здраве и дълголетие. Така е, че то като вземеш заплатата, за какво толкова да я харчиш? Все за някакви съмнителни удоволствия. Алкохол, цигари, жени, които на всичко отгоре са вредни. Но дали песимистите разбират, че всъщност са щастливи и кое е по-добре? Да си щастлив песимист или нещастен оптимист?